Стой, Сан, стой. Стой, че хора, гата ба. Изчай, Раско. Чакай, Мони. Обърни се за снимка. Запускам ли? Айде. Не. Топ. Аз си е използвам танки, само за лук. Дай, горе. Чакай, че се хлъзна, стой. И са приби. Стой малко са. Айде, давай. Държите ме? Да. Да, но тук и дава.